Здравейте! Показвам ви поредният хвърлящ боклуци, където ни трябва цял камион. Не е единствен, имам и още камиончета, ще ви ги пусна утре, да не е всичко наведнъж, да ви дойде в повече. Гледайте, цял камион с боклуци, това е на бившата кариера, асфалтобаза, след дръстени. Всички репоствайте да се види кой какво прави. Благодаря. Какво ще кажете, а? Добре ли? Утре ще кача фирма, която санира блоковите и ще изхвърля буклуците пак на същото място. Ще помоля всички да репостнат клипа, дори ако може някой да го качи забелязано в Лъж, защото общинарите го правят тъга. Там обаче мен ме джаснаха заради едно видео. Мисля, администраторите не ми дадат да качвам нищо, смисъл така да го кажа, блокиран съм от забелязано в Лъж, така че някой, ако иска, може да го качи там. Там влизат от общината и гледат. Добре,